Снимаме? Да. Добре, аре избирай си клас. Ти кой си? Аз да съм тази. Добре, аз съм ето. Добре, после сега трябва да си... тук да цъкаш. Сега трябва да си избереш коса, всичко. Моя някакъв много грозен. Е така. Това ще бъде кафявата. И не. Е тази червената. Добре, така е добре. Това е... Не знам, ето някакъв ме кефи. Или е тоя? Не, то много грозен. Е тоя. Ще тая. Я, гледай. Е така. Така, Е тази. Аз така. Не ме кефи лицето, е някакво по-свестно, не такова. Е така. Така, сега си избери животно. Това което. Или не, това е. И аз съм с това. Или, айде, аз Константин. Не, тя е слава. Не ти викаме глас. Или пантерата, или кучето. По-добре пантерата. Добре, пантера. Добре, как ще ти заказва героя? Как да ми се казва? Не знам. Измисли някакво. Какво име сега си напиша? Аз не знам. Гриавбър. Има една идея. Махни се от тука. Добре. Какво стана? Това е да рекламя. Не бе, не. Какво стана? Не. Playing as Ghost. Чакай сега. Да си намеря някакво име. Фуест. Не. Добре, айде пак трябва да си избереш. Боже. Разайле. Добре. Така, да я за ти. Не, чакай. Така с червената коса беше. Сега лицето с грамотевиците. Това беше. Давай, това. Сега така. Сега пантерата. И от тук така цъкаш само. Тая. Айде се тая. Плей и аз съм плей. Ние трябва да... ти включи ли си бут? Какъв бутут, бе? Виж ли тази точка? Това значи, че ще записваме. Добре, Ама при мен няма такава. Добре, след малко ще засечем, трябва да изпълниш мисиите. Явно. Боже, той някакъв е. Смече го засичаш. Муци. Айде. Гандалф, магиосник. Не бе, ударя го бе, с мечовете. Не, с мечовете там отстрани има едни мечове. Така, заколе го. Цъкни си на героя. Инвентори и... Какво е това? Какво ти показва там? Тия мечове цъкаш на тях. Тия долните. Така и MVP. Това и с каква братва съм. Натисна ли? Добре, чакай, аз трябва поместя точката. Така нямам пречка. Натисна ли хит? Да. И без да искам с клипа на паузата. Добре, пак ще трябва да се биеш срещу такива. Хайде, моя куче. Тази братва е супер. Скоро ще се видиме в мултиплеярната битка, ще се видиме спокойно. Боже, да е негативен. Кълце ги, бе. Добре, Еми, изтрепа ли ги? Да. Сега виждаш ли го ето тук? Кое? Ето тук, продължение напред. Not now. Давай напред. Леле, това мъст. Нещо ми става. Нищо ти няма. Лети ли се пък? Сега това ми показва на там, опа. Трябва да говориш с този. Отиди на него и цъкни.
И направо към вратата. Скоро ще се засечиме, мисля. Не, застани на вратата само. Изчакай, това ти зареди. Добре. Я да те видим къде си. Още не ти е заредил. Мисля, че сега ще... готово, ти къде си? Я... Ти къде си? Не те виждам. И аз. Я да ме направо. Ето така към мостата. О, нещо стана. Yes. О, И ето ме. Къде си? Ето където ходя напред. Намерихме се. Здравей, ела сега трябва да ги трепаме едни. Следвай ме. Давай първи, давай, тели. Не, идва след мен, Чакай! Айде, иди! Я си гъ... Добре, чакай, айде, отивай напред към моста. Спарта... Добре, продължаваме. Ма къде си ти? За тебе. Обърни се. И бързо се би. Еми, би се. Кълци там, каквото му. Пляс. Добре, ето мене. Ето тук до тебе. Виждаш ли ме? Да. Айде атака към тия неща. Тия трябва да ги биеме. Аз ще се погрижа за стрелеца. Е готова. Що се мисля, бе? Тая костенурка е много... Тъп. Ма не би костенурката, бие тия грозно. Дигна хлеба. Чакай да зайде. Натиснах нещо, обаче не знам какво. Добре, кълце на воля просто. Защо бие костенурката? Не знам. Добре, айде направо. Идвай с мен направо, Еми, на другата страна. Кажи наляво. Цъкни тук. И тук така. Сега избирай просто за силата. Давай едно. Чакай, ти имаш, мисля, че е това. Готово. Това съм убит. И сега тук трябва да си избереш нещо. Чакай, сега ще ти покажа кое. Ето това. Да. Първото ли? Да. Сега тук какво? Трайнскъл. Да бе, натисни го нека. Айде излезни от там. Направо. Хикс там. И тук... къде си ти? Айде направо. Тия ги взима и дават ти кръв. Аз имам някаква такова бонус атака. Това трябва ли да освободим? Я освободих. Нещо ми показа. Добре, аре направо, идва след мен. Ма защо има два такива големи? И той си избрал такъв. Кой той? Добре, аз се средвам. Чай. Айде, напред ли се, изчакай ме. Чакай ме, спри. Айде, идвам за тебе. Ето. Ето, магиосник какъв. Зарежи го от Гандалф. Продължай напред. Какво да натисна? Yes. Аре, това да е за епизода, искаш ли? Добре. Добре. Айде, чао.